Къща за гости Вила Елма се намира във варненското село Невша, в близост до град Нови пазар и само на 1 км южно от магистрала Хемус. Разстоянието до Варна е 50 км и нашите гости могат да стигнат до морето за не повече от 30 минути. Къщата за гости е чудесно място за вашият отдих. Вила Елма разполага с 6 новопостроени двойни стаи, всяка от които обзаведена в собствен уникален стил с много внимание към детайлите. Всяка стая разполага с собствена баня, телевизор, климатик и тераса с изглед към зелената градина и планините. Осигурен е безплатен интернет на цялата територия на вилата. Заобиколена е от голяма градина и много зони за релакс. На ваше разположение са открит басейн през лятото, детски кът, напълно оборудвана външна кухня и уютна механа, в която любезните домакини ще приготвят за вас топла и вкусна храна. Къща за гости Вила Елма. Вашето място за почивка по всяко време на годината.